Както виждате, момента не е особено подходящ да разчитаме на чуждестранни инвестиции, така че единственият начин, що годе стабилни пари да влизат в българската икономика, това е от европейските фондове, за които толкова много говорим. Така влизаме в темата. Деница Николова е мой гост тази вечер. Тя е член на управителния съвет на Българската асоциация на консултантите по европейски програми. Добре дошла още веднъж в студиото. Здравейте отново. Как изглежда към момента, през вашия поглед, процесът по усвояване на европейски пари в България? Аз съм по-скоро оптимистична. 2013 като последна година за договаряне на средствата за този програмен период, 2007-2013 година, вече една голяма част от средствата са договорени, особено по отношение на средствата достъпни за бизнеса. Договарянето е почти приключило. Това, което е проблем на област за момента, е разплащането. Все още има ниски нива на разплащания и надявам се в остатъка от времето и новото правителство, администрацията, която определи да работи по програмите, да се справи с този проблем и да ускори разплащанията към бизнеса. И ги улесни. Правихме в петък едно интервю с Румен Радев, заместник-председател на Асоциацията на индустриалния капитал в България. Той от името на асоциацията изрази сериозна загриженост по отношение на това, че в България основополагащи документи, свързани с това кой, за какво и как ще харчи парите в следващия програмен период, има много сериозно изоставане и не сме стигнали до никъде. Напълно съм съгласна. В момента две са програмите, които и към момента финансират бизнеса и за следващия програмен период 2014-2020 година в продължение на 7 години се планира да отпускат средства в помощ на българския бизнес. Програмата, която е с най-голямо забавяне и в съвсем начален етап на програмиране, е оперативна програма иновация и конкурентоспособност. Тоест основната програма, която със средствата си ще подкрепя българските предприятия, е едва в първи вариант на разработка. В сравнение с други програми, региони в растеж, например, е почти последен вариант, обсъден с заинтересовани страни. Целият този език и целият този разговор около европарите е много труден от една страна, защото административно-бюрократичен жаргон има такъв и трудно се разбира за какво става дума всъщност. От друга страна, сред хората, измъквам се язуитски, битува едно мнение, че европарите са за една богоизбрана олигархична клика, която, корумпирайки се една друга, си ги разменя. Това така ли е или не е така? По-скоро не е така, без да отричам, че съществуват все пак корупционни практики. Има подобни случаи, надявам се да са все по-малко и по-малко, но истината е, че по-големия проблем пред бизнеса за достъп до финансиране е липсата на информираност по отношение на това как се кандидатства, липсата на опит и компетентност, какви документи се готвят. За съжаление, българската администрация все още оценява и разглежда проектите повече на базата на представени документи, запетайките и тиретата в тях, отколкото на стойност на проектните идеи. Не ги гледат по същество, а гледат запетайките да. И тирет. Ако има пропуски в документите, дори една блестяща идея, която би поставила България в центъра на света. Чиновникът гледа да си пази гърба, защото ще му кажат после какви си тия, да не са ти братовчери. Така е. Много често се презастраховат и документите са по-важни. Последните години се направиха доста промени, вече се улесни процеса, но все пак документите остават пречка за бизнес. Бих посъветвала фирмите, които имат интерес, имат потребност да привлекат безвъзмездно финансиране и, разбира се, имат финансова възможност да си позволят един европейски проект, тъй като, предполагам, всички вече знаят, че европейските пари не се предоставят свободно за инвестиции, а кандидатите подават проектно предложение, след одобрението си изпълняват проектните дейности, реализират инвестициите със собствени или с кредитни средства, след което им се връща съответната помощ, която е одобрена. Да потърсят малко по-активно информация. Каква част от фирмите в България са финансово подготвени, за да могат тия европейски проекти сами да ги финансират и да ги реализират, пък чак след това да чакат по някое време да им бъдат отпуснати европейските пари? Все по-малко фирми. Тия фирми имат могат да го позволят, стават все по-малко. Все по-малко, разбира се, тъй като знаете проблема с междуфирменото задлъжняло страната. Това е малко като магьосен кръг. Точно така.
Финансират се жизнеспособни предприятия, които имат ресурс, който да бъде инвестиран за проекти, които биха се случили и без европейско финансиране. Тоест фирмите, които са в затруднена финансова ситуация, не би следвало да търсят помощ за разрешаването му от европейските фондове. Те жизнеспособните компании, те също си имат най-различни варианти и достъп до финансови средства. Така е, но и възможност по-бързо да стигнат до парите. С една подобна помощ те биха реализирали по-бързо и в по-голям мащаб своята инвестиция. Вместо в рамките на 3-5 години с кредитни средства, те биха могли в рамките на една година да инвестират, да излязат на външния пазар и съответно да реализират приходи в това бюджета. Това ли е, как да кажем, основната причина, че не усвояваме достатъчно пари от Европа? Основната причина... Ние казваме, няма проекти достатъчно. Всъщност проекти не е чак толкова трудно да се появят. Проекти има, да кажем, проекти но има... фирми няма, които могат да... покрият условията. И двете неща са фактор. От една страна проекти има достатъчно, интереса на фирмите е голям, все повече фирми участват сами или с консултантска помощ, подготвяйки проекти за кандидатствайки за финансиране. Все пак и наличния ресурс е ограничен. Имало е процедури към момента, в които над 1300 фирми кандидатстват, а финансирането е достатъчно за едва 200-300. Дайте тоест да кандидати има достатъчно. И така и така сте тук. Дайте да разясним как функционират бизнес отношенията между консултанта и фирмата, която кандидатства. Повечето програми, които финансират бизнеса, сами определят условията, в които финансирането на подобна услуга би могла да бъде включена, т.е. фирмата да получи връщане на част от хонорара за подготовка на проекта, този разход да бъде прозрачен, фирмата консултант да бъде включена като участник и партньор много на кандидата в фирмата. Как се формира хонорара на фирмата консултант? Като процент както, от проекта както ли? Както всяка една подобна услуга, според документацията, която се подготвя, като сума, която се заплаща за човекочасове работа върху документите и съответно след финансирането по отношение на изпълнението на проекта, което за съжаление България продължава да бъде свързано с голяма бюрокрация, голям брой документи и процедури, които трябва да се спазват на базата на месечно възнаграждение за труда на консултанта. Не би трябвало фирмите да се плашат. Това при положение обаче, че проектът бъде доведен до успешен край, до финансиране или при така всички е. Случаи. Разбира се, когато проектът не е одобрен за финансиране, няма сума за управлението, която да бъде таксувана. Не се плаща, разбира се. Заплаща се единствено, поне при коректните консултанти, единствено когато проектът е одобрен и би следвало всички фирми да изискват от своите консултанти да бъдат ангажирани и в изпълнението. Тъй като, както вече споменах, получаването на субсидията е едва след успешното реализиране на проекта и спазване на всички процедури и изисквания, одобрението на разходваните средства от съответната администрация. Имаме една минута да приключим разговора. Ще ви помоля накратко, кои бизнеси имат най-добри предпоставки да получат европейско финансиране? Какъв тип бизнес? Всеки тип бизнес, който има сериозна идея и за който европейското финансиране не е само цел, а е помощ да изпълни своите проекти по-бързо и по-лесно, с по-ниска цена на финансите, които инвестират, колкото кредитните средства. Съветвам всеки бизнес, тъй като има възможности на практика за всички, почти всички сектори, да потърсят информация, да се обърнат към консултант или към страниците на Министерство на икономиката или към фонд за меделие, за да открият програмата, която е подходяща за тях и техните инвестиционни цели. Благодаря ви за коментара. Пожелавам ви успех. Деница Николова от Асоциацията на консултантите по европейски програми.